Наближи ли Коледа? Свикваме семейния съвет, за да търсим перфектния подарък. Но понякога се увличаме и май просто гадаем. Не чакай добрата идея да падна от небето. Вземи от Viva.com 50 или 43-инчов телевизор Philips с Full HD дисплей на празнична цена. Намери перфектните подаръци за всеки от семейството в Viva.com.